Разговаряме с един от новите вратари в Арда, Васил Симеонов. Здравей, добре дошъл. Как се чувстваш вече в отбора? Добър ден. Ами, страхотно. Атмосферата е много добра. Страхотен колектив. Всичко е на едно много високо ниво. Трябва да свикнеш с отборниците, кои познаваш от преди това да дойдеш тук? Ами, преди се познавах само с Ковачев, но както казах, колектива е много голям и това много ми помогна. Защо избрала именно Арда да продължиш своята кариера? Ами, защото старши треньорът е един от малкото в България, да не кажа единственият, който залага на много български футболисти. А също така треньорът на вратарите е много добър, с много добра визитка. И сме да твърда, че Арда е една огромна крачка напред и се надявам тя да е успешна. Ще имаш сериозна конкуренция с Иван Караджов, Месут Юсуф, който показва, че може да се разчита на него. Готов ли си за тези битки? Ами надявам се, те са двама изключителни вратари. Все пак знаем визитката и на Караджов. Месут се представи много добре в миналите мачове, така че конкуренцията само може да ни радва. Разкажи нещо за тебе. Ами, на 22 години съм от Ботевград. Обичам да прекарвам свободното си време с приятели, играя на PlayStation и така. Кой те запали по футбола? Ми, Чичо ми. Той има така кратка кариера в футбола и така. Първия кръг, Арда е гост на Монтана, ти идваш именно от Монтана. Ако случайно Николай Киров заложи на тебе, ще има ли някакви сантименти или вече всичко е забравено? Не, всичко е на професионално ниво, все пак. Но там прекарах една доста добра година. Мога само да съм благодарен на хората от Монтана. Запознат ли си с това какво има Арда като база, че се прави ремонт, че има ново осветление, терен, трибуна, табло? Да, запознат съм. Нямам търпение да стъпя на новия терен. Един страхотен стадион, един от най-новите в България, ако не и най-новият.